Айде. Господи, святи небесни, благодарим Ти, че отново си ни събрал, Татко наш. Благодарим Ти за Твоето присъствие в живота ни, Господи. Благодарим Ти, Господи, че се грижиш, Господи, за духовното ни изграждане, Господи. Благодарим Ти, Господи, че чуваш молитвите ни, Господи, и ни опазваш с милостта си. Благодарим Ти за кръста, който ни подари, за кръста, която си пролял за нас, грешниците на Голгота, и си ни откупил за вечен живот, Господи. Благодарим Ти, Татко. Чу нещо? Давай, брат, извиняй за знамата. Татко наш, благодарим Ти. Благодарим Ти за кръста, която си пролял за нас, грешниците на Голгота. Ние вярваме, Господи, в Твоята свята кръв, Господи. Вярваме, Господи, в Твоята възкресенска сила. Вярваме, Господи, в Твоята изцелителна сила. Вярваме, Господи. Вярваме, Господи. Помогни, Господи, да ни се умножава вярата, Господи, чрез Словото, което ще изговориш сега, Господи. Помогни, Господи, да се утвърдим в кръста Ти, Господи, в Словото Ти, Господи. Помогни ни, Татко наш. Прибави вяра върху вярата ни, Господи, и ни помогни, Господи, да бъдем съдови за почтенна употреба. Господи, помогни ни, Господи. Помагай ни във всеки един миг от живота ни, като бъдеш с нас, Господи. Изявявай се в живота ни, Господи. Помагай ни, Господи, като ни даряваш, Господи, с дар Слово и да изявяваме името Ти, Господи. Помагай ни, Господи, когато слушаме Словото, да придобиваме мъдрост, Господи, и да се храним чрез Словото Ти, Господи святи. Господи святи, благодарим Ти за Словото си, което си оставил. Благодарим Ти за всичко, каквото правиш за нас. Помажи сега помазанието си, помажи, Господи, Словото си и излей Духът си върху нас, Господи, за да молим, да Те чувстваме с дух и истина, Господи. Изграждай ни, Господи, оформяй ни, Господи, и бъди винаги с нас, Татко наш. Благословено да е името Ти от сега и до века. Амин. Амин. Брат Митка, помни се и ти, брат, сега може да? Халелуя се може. Велики и святи Всемогъщи Боже, колко сме Ти благодарни за тази възможност, за тази привилегия, Господи, която Ти отново ни даваш да бъде събрани, Господи, в Твоето име. Господи, Ти казвам, събрани двама или трима в Господното име, Боже, ще си помежду нас. Благодарим Ти, Господи, за това, че си казал, ето аз отивам да Ви приготвя място, но в това време, докато Ти ни приготвя място, Ти казваш, и няма да ни оставиш сираци, Господи, но Той е дух, Господи, ще пратиш Духа си. И казва Ви, няма да бъдете сираци, Боже, ние ще Ти благодаря за това, Татко Небесен, за Твоето присъствие, Господи. Нека наистина всеки ден, всеки час, всеки минут и секунди, Господи, да сме под присъствието на Святия, Боже. О, Господи, да сме под Неговата закрила, Боже, и под Неговата защита, Господи, в името и кръвта на Исус. О, Боже, благодаря Ти, че чрез кръвта на Исус, чрез раните на Исус, болните изцеляваш, Господи. Ти казваш, съм болен, ще полагате ръце и те ще оздравяват, Господи. Ти казвам, дада Ви власт на цялата сила на врага. И нищо няма да Ви повреди. Боже, ние си Ти благодаря за тази сила, Господи, която Ти си дал, Господи, вярваме и знаем, Господи, чрез силата на Святия, Боже. О, Господи, ние успяваме да разшупваме всеки неокови, всеки невръзки, които са вързани чрез проклятие или чрез други неща. О, ние се молим в кръвта на Исус. О, нашият Исус, нашият единствен Бог, нашият вечен Бог, нашият Бог, който става човек. И ние Ти отдаваме цялата слава, отдаваме слава на човешкия син. О, отдаваме слава на Божия син. Бог, който е създал света, Бог, който е спасил света от греха. Спасил си ни от проклятието, Господи, като Ти беше проклят за нас, Господи. Понеси, Господи, раните на кръста, Господи. В чиято рана казвам, ние сме изцелени. Боже, благодаря Ти за всяко на семейство. Благодаря Ти, че може да бъде част от това семейство. Благодаря Ти, Господи, за това, че Ти ни държиш единни, Господи, в тук на това християнско семейство, което се Божия свят. За да се изграждаме, Господи, за
да се считаме, Господи, за да се почитаме един на друг, Господи, и така да даваме славата на Тебе. Господи, тази вечер аз те моля, благослови Словото си, Боже. Господи, Ти говори чрез пастор Хорхе. Господи, Ти го благослави като един наш духовен лидер, като един наш духовен баща. Господи, Ти го благослави. Моля си повече от това, Господи, Ти казваш, ако се помолят, той ще им бъде дадено в съгласие. Господи, ние сме в съгласие, се моля тази вечер за него и отново и тази вечер, Господи, го благослави. Повече от това ми казваме съвършено изцеление върху моите брати и сестри, защото това Ти се вижда в годно с тази молитва да се моли и съвършено изцеление, Господи, на него, за да се прослави Твоето велико и достойно свято име. Тези крака не са дадени да стоят, тези крака не са дадени да седят, но тези крака са дадени да отива и да благовества за Твоето велико и свято име, което е на всяко едно име. Но това казваме, вдъхновение, сила, Господи, да дойде изцеление, да дойде, Господи, изцеление тази вечер в краката му и той да тропа и да хлопа и да каже благодаря на Господа, че Бог ме изцели, Бог направи чудо с мене и аз ще му, така че, Господи, всеки един, който, Господи, го знаеше, че е в това положение, от това, Господи, да го види на крака и да разбера, че той е светлината, Господи, което свети в Варна и тази негова светлина, Господи, да докосне още много други души на покаяние и да се обърнат към Господа и да дойде освежителни верба и да дойде изцеление, Господи, върху земята. Моля Ти, Боже, помогни ни, Господи. Ние сме хора, ние се решаваме, Татко Небесни, но Ти казваш, аз ще дойде изцеление, ще дойде благословение. Тогава казвам, когато, Боже, ние се смирим пред Тебе, когато ние се помолим на Тебе, Господи, когато се отвърнем от нечестивите си пътища, тогава, Господи, казваш, че ще дойде изцеление. Затова, дай ли, Господи, и тази вечер да се осъзнаем, да видим себе си, Господи, за къде вървим, да изпитваме себе си, Господи, в какво състояние се намираме. И тогава, Господи, като мъдри, като знаеш, Господи, за Твоята милост, Господи, да се молим с пълците думи. Тогава, Господи, Ти се вмешаваш и казваш, че ще дадеш изцеление на земята. Тогава, Господи, Ти ще дадеш благословение. Тогава, Господи, Ти ще дадеш победа, моя свят. И ние сме Ти благодарни. Благославяме, Господи, сега всяко на семейство и най-вече благославяме пастирското семейство. Благославяме синото със страхата му съвкусил. Благославяме дъщеря му със зето съвкус. Боже, благославяме всеки един друг, мой брат и моя сестра с техните семейства, с техните внуци. Владиката не е в Тебе, силата не е в Тебе, упованието не е в Тебе, Исус. Няма друга канала, няма кой друг, Господи, да се покаже на милост. Няма кой друг да покаже такова помощ, освен само Ти. Ти, Господи, си по-мърдо и устоя 12. Ти си вътре в сърцата ни, Господи. И всеки път, когато ни Ти призоваваме, Господи, Ти си готов да откликнеш и да отговориш. Моля се сега и за брат Варо. Господи, той е дете, Господи. Да, Господи, пречупи всяко едно проклятие, пречупи всеки един грях от този дом там, където се намира Господи. В нашото Господи, където се намира. И ние се молим в името и кръвта на Исус, съвършено изцеление благословение на Тебе. Господи, възстанови говоренето, възстанови зрението, Господи, възстанови всяка една част от Неговото тяло. Нека да бъде захвален прослав. Нека рудни, Господи, да бъде запален за Тебе. О, Господи, жадуваме за това всеки един да бъде мощно потевен от Тебе. В името на Исус, Господи, работи от тялото семейство. Кръвта на Исус дай ми съвършено изцеление и на дъщеря им, Господи. Нека бъде в силата на Святия Божий Дух, да дойде присъствието, да дойде Твоето присъствие, да докосиш, Господи, за да получи и тя съвършено изцеление. Така че чрез нея, Господи, да повярват още много други. Ти си Бог, Священ, вчера, днес и завинаги. Бог, който не се променя. Бог, който стои за думите си, Бог, който е верен на Словото си, Бог, който е верен на обещанията си, че когато ние Ти потърсим, о,
благословен да е Господ. Никога Господ не закъснява. Той винаги чува наши молитви. Благодаря ти. Ако е изпитание за моите брати, за моите сестри, които преминават, благодаря ти за изпитанията. Благодаря ти за изпитанията, които даваш на пасторското семейство. Благодаря ти, Боже. Благодарим ти. От Твоето Боже даваме на Тебе. Предаваме се на Тебе. Благослови Словото си тази вечер, Господи. Нека Словото ти бъде за нас меда напита, Господи. Нека, Господи, не само да чуваме, да помогни и да го живеем. И така да се променяме. И така, Господи, да бъдем новородени. И така, Господи, да бъдем преобразени, да носим Твоят характер, да вършим Твоята воля. И така да следваме Твоя Господин план. В името на Исус, Исусе, благодарим ти, Татко Небесни, оставяме се в Твоите проводни, башински Божи ръце, ти, който казваш, аз съм Бог и няма преди мен, за мен няма един. Благословено бъдеш на веки дойде. Амин, Боже, и амин. Амин, амин. Слава бъде на Господа. Светли ме хваните, ако учите. Днеска ще прочита един стих от Стария Завет от Новия, ще почна да разсъжденията после. Тук в Еремия 9:23 Божие Слово казва така. Така казва Господ, мъдрият да не се прави с мъдростта си, силният да не се прави с силата си и богатият да не се прави с богатството си. Но който се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мене, че съм Господ, който извърши милост, правосъдие и правда на земята. Понеже това благоволявам, каза Господ. Виждам така се казва, този, който е богат, да се хвали богатство, защото това е временна работа. Може да имаш много богатство, но това е за тази земя. Това е временно. Обаче казва този, който е мъдър, да не се хвали с мъдростта си. Но този, който се хвали, че познава мене. И аз съм този, който извършва правосъдие и мъдрост на земята. След това, един си ще ви дам от Новия Завет и после ще положим нататък. В 2 Тимотей казва така, 2:19. Но твърдата основа, положена от Бога, стои, имайки този печат. Господ познава своите си и всеки, който изповяда Господното име, да стъпи от неправда. Така виждаме, че отива стъпка по-пред. Но нещо, което е важно тук сега, темата ми е Господ познава своите си. Значи виждам, че Господ познава тези, които са Негови. Сега има един въпрос. Ти познаваш ли Господа? И ти от Неговите ли си? Виждаме, Господ познава своите си. Въпросът е, ние дали познаваме Господа и ние от Неговите ли сме? От Неговата кошара ли сме? Това е въпрос, върху който всеки не може да разсъждава. И сега, разбира се, когато говорим тези неща, нашето основание, нашата вяра се основава на Божието Слово. Дете са лъкотуши сега, ама чакай сега, дали Бог го познава, ма дали съм Негов. Не може да такива въпроси. И може да въпроса, кой е Исус Христос за тебе? Ако си се покаял, ако си го приел, си Божие дете, Божие чело. Така че не трябва да има съмнение. Но въпросът е тук сега. Имаш друго, че нашата вяра е основание на това, че Бог е верен да изпълни това, което е обещал. Словото Божие казва така. Това, което Бог е обещал, той е силен да го изпълни. Силен е. Сега дума, няма нещо толкова сериозно, толкова силно, което се противопоставя на Бога и по-така не, това го обещаха, не мога да изпълня. Ние като хора имаме определени сили и възможности, определени таланти. Нещо можем, друго не можем. Но при Бога няма не може. Ефесяните 20 казва така, че Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме и не мислим. Така че виждам, че при Бога това го няма, не може. Въпросът е, че Бог може от нас иска да стигнем твърдо вярата в Господа и да не се похващаме. Сега, кой е този Бог, който вярваме сега? Словото Божие ни казва така. Писая, ще прочета няколко си, където Бог сам говори за себе си. Кой е Той? Исаия 46. Исаия 46. Казва така. 46, 9, 10. Помнете предишни неща от древността. Защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мене. Някой път казвам, има толкова много богове. Не. Има един Бог. Всичко друго е фалшиви богове, фалшиви. Разберете ме. Всичко друго е лъжеучение. Няма друг Бог. Каза така, от началото
Аз изявявам края. От земни времена не станете още неща. Аз казвам, намерението ми ще устои и ще върши всичко, което ми е за угодно. Така нашия Бог. Така че важно е човек да знаем в кого вярва. В един Бог, който отначало изявява края. Той каза ден първи, той каза ден последен. И той каза, че както направи земята в началото и небето ще обединено, каза един ден и земята и който се вършил от него ще изчезнат. Така каза Бог. Този, който направи всичко, той каза ден първи, ден последен. Въпросът е, преминах през тази земя човека. Всеки един човек има възможност да избере къде ще прикара вечността. Това е вечното, разбирате ме. Ние тази земя ще премине, няма значение да ще беше много успял или това, ако не успял. Това няма значение това. Значение е къде е Исус Христос в твоя живот. Дали сърцето ти или е там някъде на друго място. Сега, в Иеремия 17:7, това е Божие слово, много говори към нас, каза така: благословен да бъде онзи човек, който се уповава на Господа и чието упование е Господ. Този, който уповава на Господа и чието упование е Господ, ще бъде блажен. Защо? Защото Бог е с него. Бог е в него. И знаем, че който става с нас, Бог види, че е своят мир, Бог ще види, че е изходният път. Това е Бог. В Коринтияни 10 стане така, че никакво изпитание не е постигнало, освен това, което може да ности. Но верен е Бог, знал с изпитанията да е изходният път. Виждаме, че ще има изпитание, ще има трудности, но Бог заедно с изпитанието ще даде изходния път. Това е нашия Бог, разбирате ме. Тя да се насърчаваме. Перемия 20:17 Словото Божие така: а знае мислите, които мисля за вас. Мисля за добро, а не за зло, да дам бъдеще и надежда. Виждаме, че Бог в своя промисъл, бидейки вечен Бог, има промисъл и живот за всяко едно човешко творение. Но някой ще каже: добре, защото тогава и ние са живеят така, пък биде така живеят. Вижте сега. Човек влиза в Божия промисъл тогава, когато приеме Христос. Ако не приеме Христос, той продължава да живее в този свят. Видите така, че княза на този свят Сатана. И понякога виждаме добри деца порастват и се остават дявола да ги разби. И казвам: колко хубаво те беше, ако става с него. Да, това е. Аз съм казал: лош човек няма, лош е господаря. Зависи на колко уповаш. И това е много важно, наистина трябва да разбира, че нашето упование, нашата вера трябва да бъде в нашия Господ Христос. И сега, важно е да не забравяме кой е Бог, кои сме ние и в кого е нашата надежда. Сега, в Второзаконие 20:29 казва така: скрито принадлежи на Господ нашия Бог, а открито принадлежи на нас. Сега виждаме, че има много неща, които не ги разбереме. Едва има човек, който да каже: аз съм цялата Библия. Знам сега кога ще стане, коя дата ще дойде грабването, кога ще стане той или оно. Има хора, които наистина са напълват и говорят много неща, които понякога нямат шоу със Словото Божие. Относно бъдещи неща, Исус каза: за един час никой не знае, само те знае. Така че свършим там. Бог знае кога ще стори. От нас иска да живеем с вяра, да се храним с вяра. Това, с което Словото ни говори като взаимоотношение, като църква, като заключение към хората, това са важни неща. Да изграждаме в себе си христоподобен характер. Наистина да показваме любовта си към Бога, към ближните си. Защото когато Исус е така, коя е голяма заповед, той как каза? Да взимате Господа своя Бог и да бъдеш ближен като себе си. Няма много неща. И сега закон, всичко се влиза в тези заповеди, любовта. И сега, нещо, което е важно, виж, искам да кажеш, когато става дума за познаването, казваме истина, че познаваме Господа. Искам да ви кажа, че още човек Словото Божие, не знаем, че този Бог, когато вярваме и когато приеме, той сам заявява, че не познава. Разберете ме, той не познава. Макар да не видим за нас сега. Ние реално физически не виждаме, но той не вижда. И ако ние в момента сега физически не го познаваме, той не познава. И че Словото Божие ни дава и не гледайте на Словото Божие. И че Духа си ни разкрива самия себе си. И не може да не виждаме физически, но реално с Духа го усещаме. Той живее в нас, ние живеем в него. И цялата вселена, цялата природа, цялото творение говори Създателя. Слава да бъде на Господа. И сега ще прочета няколко сега относно Бога. В Матея 10 глава казва така. Матея 10 глава 29 до 31 казва така. Не продават се 2 робчета за 1 асарий. И пак ни едно от тях няма да падне на земята без волята на отца ви. А вам и костя главата са променени. Не бойте се, проче, вие сте много по-скъпи от робчетата.
Значи, ако Бог се грижи за цялата вселена, за всичко живо, всичко, птичките, връбчетата, животните, Бог се грижи за всичко. Словото Божие в Стария Завет казвам, галните и пилите викат към тебе за храна. Галните и пилите, време на глад. Бог се грижи за лъвчета, Бог се грижи за цялата вселена. А най-най се грижи за негово съзнание, за хората. И вижте, Матея 6.26 казва така. Матея 6.26. Погледнете на небесните птици, че не сеят нито женат, нито житници се събират. И пак, небесните отец ги храни. Вие сте много по-скъпи от тях. Искам да кажа, че ние сме скъпи пред Господа. И Бог ни е създал и сътворил не да остави да заменим. Това да. Бог те е създал да живееш с Него. И Словото Божие казва, че адът и огнето е създаден за дявола и падналите ангели. Така казва Матея 6.61. Адът е създаден за дявола и за падналите ангели, не за хората. Но жалост, когато хората отвърят Спасителя, отиват там заедно с дявола, защото отвърят спасението. Ако мога да кажа така, ето, когато човек се дави и ходиш пояс, ако хване пояс, се спаси. Ако отвори се отдави, поясът за този погива святия Христос. И ако човек не приеме благата вест, не пригърне това спасение, той ще се отдави, той заминава. И това е важен избор, който прави самият човек. И сега, от това, че Бог ти постави в Еремия, казва така, Еремия, 1 глава 5 стих. Приедете там образ и от утробата, познахте и преди да излезеш от утробата, осветих тебе. Поставихте за пророк на народите. Сега още Еремия не беше роден. Еремия още го нямаше в ефир. И Бог каза, още веднъж аз те познах. Това каза, че вижте, вечният Бог познава всички. Още преди да се билят на земя, той не познава. В псалмите каза, той е написал в книгата си дните, които имат на тази земя да живеем. Това е нещо уникално. Ще дам се точно пример за това, което говоря. Псалом 139 казва така. Тук буквално много ясно говоря, че Бог ни познава още от отровата. Казва така. Ти си пред мен и зад мен и положил си върху мене на ръката си. Това знание е причина за мене. Високо и не мога да стигна. Къде му отива твой дух? Тук е добре. И после казва така. Защото ти си оформил вътрешността ми. Покрил си ме в отровата на майка ми. Ще те славя, защото страшно и чинно съм създаден. Чинни са твои тела и душата ми добре знае това. Костите ми не бяха скрити от тебе. Когато се създавах потайно и изкусно се изковавах до дълбите на земята. Твоите очи видяха още необразуваното ми същество. И в твоята книга бяха записани дните, определени за мен, когато не се свърши нито на тях. Колко са скъпцени за мен твоите промисли, Боже. Колко голямо щото им. Значи, още човек голямата земя, Бог е промислил за детите му. Макар че наистина в притча и казва така, че не ставай прекалено зъл, да не стигнеш и плодът на живота ти. Всяко начин, ако човек избере да живее много нещастив, неправеден живот, много лош живот, може понякога тези дни да му съкратят. Да, това е Бог. Той е съвременен Бог. Казах още веднъж, ако човек върши само зло, само лоши неща, само грях и нечестие, тези дни може да съкрати. Но, знаете, в историята имаше едно място, когато за един цар се моли един човек, Исаия там се казва, когато беше болен, ще да умре, и тогава царя почва да се моли, и тогава Бог каза на Исаия, иди му кажи, видях сълзите, чух молитвите, ще ти прибавя още 15 години живот. Значи видим, че Бог е суверенен да прибавя и да отнема. Това е Бог. Никой не може да каже, Бог, що правиш така, защото Бог е суверенен. Той има власт и сила. В неговите ръце е живота ни, в неговите ръце са времената, така псалмиста. В ръката на Бога е душата на всяка човешка твар. Кой може да каже, Боже, защо се прави на това? Той е създателя. Той е твореца. Той е съдържателя. Той решава кой, колко до кога. Това е, разберете ме. Той е господаря. Това, че не трябва едва не се причисляваме от това, че колко сме богати, колко сме мъдри, колко сме способни. Ма чакай. Утре знаеш да ще се събудиш. Ден е негов, той дава. Знаете, в Библията има случай един човек много пъти към този персонаж, който една година имаше голям урожай. И хамбара му се видя малък и каза сега ще събори стария хамбар, почна на мисия. Ще прави много голям хамбар. Ще прибива вътре житото, зърно, всичко ще прибере и ще каже така, душо,
успокой се, яш, пи, весели се, имаш блага за много години напред. Сега, той някъде беше прав. Той знаеше какво има, но не знаеше колко време ще го има. Понякога хората живеят едва не ще векотната земя, милиони години. Бог да му каза: глупецо, тая нощ ще искам душата. Това че ще бъде. Край. И после каза: така става с всеки един, който не богатее за Бога, а богатее за себе си. Значи човек, когато богатее за себе си, не трябва да пропуска, че има един надчко. И не се трябва да запита на къде вървя. Сега, ние сме негови и като творение, и като създание. Ще кажа защо сега. Много пъти творение и създание, те са едва не синоними, много са близки. Обаче, когато говорим за библейски, в Битие, в някой превод се казва, че Бог сътвори земята. Но да се казва, Бог създаде човека. Видим, творение и създание, като че са много близки. Обаче, когато говорим за Новия Завет, творение и създание. Сега, искам да ви кажа, че всички хора са Божие творение. Те са от Бога. Но, само тези, които берат Христос, те са негови създания. Сега какво ще? Божие творение е това, което е, ето вижте, всеки човек живее на земя. Но, когато човек повярва в Господа, Бог прави в него ново създание. В 2 Коринтияни 5:17 така: ако е някой в Христос, той е ново създание, старото премина, ето всичко стана ново. Значи, още не така: всички хора са Божие творение, всички хора. И вярващите няма са Божие творение. Ама тези, които вярват в Христос, е и негово създание. Защото вижте, това външното, което виждаме пръста, ще се върне пръстен, каза Соломон, а духът ще се върне при Бога, който го е дал. Така че е важно наистина това, което става в тебе. И тук Словото Божие казва така: защото сме негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред на да ходим. Негово творение, създадени в Христа Исуса. Слава да бъде Господа. И сега, в Псалом 103 казва така, Псалом 103. Виждаме, много места Словото Божие, Бог говори ясно на че ние сме негови, ние сме дошли на земя по само себе си. Много хора се казват, човек дошъл от маймуната, човек дошъл от някакви бактерии и надък, търсят някакви теории. Обаче Словото Божие казва така: този, който е създал човека, това е Бог. Той е създал света, той е създал човека по своето разподобие. И казва така: познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил, а не ние. Негови люди сме и овце на пастбището му. Слава да бъде Господа. И сега, има един въпрос, който често ми задават хората в този свят невярващи. И казват: Фаре, виж сега, може си вярваш, може всичко, обаче каква е полезата от целия живот? В крайна ще и не всички, и вярващи си отиват в този свят. Така живеят към близко до гробищата и казват: там завършва всичко. Аз им казах: не. Там завършва всичко за тези, които не вярват. Така си мислят те. Но разберете, когато всичко се за този свят, има нещо, което е отвън този свят. Отвъд. Тези, които вярват, има рай. Те, които вярват, има ад и огнено езеро. Някъде аз казва: не вярвам. Добре, това е твой проблем, че не вярваш. Но сега, тук се апостол Павел, бидейки пред Ареопага, това е на място, където беше в Атина, там имаше много хора, много набожни хора. Всеки вярваше в своя Бог и се покланяше на своя Бог. И тогава апостол Павел, като ти при тях, ни каза: вашите богове са мъртви богове. Ако беше казал така, него беше затвори страница, никой не да го слуша. Но той виж какво прави сега. Той каза така: атиняни, по всичко време си много набожни. Той дойде и ти повдигна рейтинга. Много все може би си вярващи хора големи. Обаче той каза така: аз така видя една табела, аз ще говоря за непознатия Бог. Сега, те вярваха своите богове, които издигаха. А той каза: ще говоря за непознатия Бог. И той в няколко стиха има разкрие Бог като Творец, Бог като Създател, Бог като Спасител. И каза така: Бог проче, който е направил света и всичко, що е в него, който е господар на небето и земята, не обитава в ръкотворни храмове. Така че Бог е Създател, Бог е Господар. И никой не може да сложи Бог в тази рамка, как Бог е тук, сам Бог само тук стои. Не, Бог е навсякъде. И сега каза така: нито са потребни служение от човешки ръце и направил от една кръв всички човешки народи. Баше с когато цел, вижте, тук е описано целта в един стих. За да търсят Бога. Целта на творението на Твореца е творението да потърси своя Създател. И то е нормално, и то е реално, вижте, това не е нещо мистично.
Сега някой ще как да види Бог. Ама ще ви кажа, как не така ще видиш. Библията каза, че в Римляни 20 неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така защото човеци остават без съединение. Поникна към небето, слънцето, луната, звездите, виждаме облаци, поникна планини, океани, реки, езера, гори. Това е създание. Ние виждаме, че има един, който го направил. Не виждаме само това, което е направил той. Не виждаме Твореца, но самото творение говори за своя Създател. Иска да величат Създателя си. И наистина човек трябва да бъде, въобще трябва да не мисли въобще и така да приеме живота си и да каже напразно живях. Амос 5.6 каза така: потърсете Господа и ще живеете. Виждаме, коя е причината да има живот? Този, който търси Господ, ще намери. И Бог ще му даде живот. А в вторите писем, извинете, в Еремия 2.13 каза така: и ще ме потърсите, и ще ме намерите, когато ме потърсите с цялото сърце. Виждаме реалността каква е. Има Бог, има Спасител, има възможност човек да го потърси, когато да потърси със сърцето си. И Бог е този, който дава вярата в човека, разбира се. Сега ще прочетем и в Исаия 41. Исаия 41. Това се стихове за това, че Бог ни познава наистина и наистина Бог не иска да бъде негови. Исаия 41. Казва така: а сега така казва Господ Творецът ти, Яков и Създателят ти Израилю: не бой се, защото аз те изкупих, призвах те по име Мойсей. Така каза Бог на Яков на Израил. Сега, в Стария Завет Израил беше Божий народ. Днеска Божий народ това е църквата. Църквата. И когато Бог каза, че напознава, тогава, че Той напознава всички нас по-отделно. Бог напознава. Ако хората съмняват в това, Бог познава всеки един по-отделно. И Бог дава шанс на всеки един човек. Във втория писе, 16 така: Божиите очи чет пътето на цялата земя и търсят сърца съвършени, разположени към Него. Бог продължава да търси сърца. А в Откровение 3.20 казва така: ето стоя на вратата хлопам, ако някой чуе гласа ми и от вратата ще гледа и ще се го с мене. Слава да бъде Господи. Сега. И нещо, какво става в момента, в който човек приеме Бога, дойде при Бога? Какво става с него сега? Вижте, Словото Божие ни разкрива всичко това. Бог ни държи в невидение. В Словото Божие казва, че когато ни дойдем при Бога с вяра и го приемем, Бог ни дава нещо в подарък. И каза така: а на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чеда. Тоест на тези, които берат Неговото име, които се родиха не от пръска поход, нито от пръска поход, но от Бога. Сега дума, Бог даде право да се нарекат Божии чеда. Никой не може да се напълни, ще каже сега това ще правим, ще стана Божие чадо. Няма да станеш Божие чадо. Това всичко става от Бога, когато човек не се вярва в Господа. И сега, в друг место, в 1 Йоанна, 5 глава, първи си каза така: 1 Йоанна 5 да казва така: всеки, който вярва, че Исус Христос е роден от Бога. Интересна работа. Не се иска кой да е какви условия, кой да правиш. Ще кажа, защото когато човек отиде някъде на интервю, обикновено този, който е работодател, той има определени условия, които трябва да изпълниш и тогава да сте реши, че решава да те приеме или да не те приеме. А условията при Бога е едно: който вярва в Исус Христос е Божие дете. И сега, как става това? Вижте, сега ще дам един пример. Сега в Йоанна 3 глава, Никодим, един човек, който беше юдейски началник, умен човек, обаче той разбираше, че нещо молитва. И това, което молитва, беше Исус Христос. И Словото Божие каже, че той беше юдейски началник. И дойде вечер, една вечер при Исус Христос, една вечер. Сега това, че дойде вечер, има две тълкования. Първо, дойде вечер, защото каза: ако утре не усъмна, какво става с мене? Къде ще учителя? Защото утрешния ден не е твой ден. Ще те легаш, да ще му утре. Дойде вечерта. Сега друго тълкование, че поради страха от идеите, бях казали тези, които вярват в Христос и го целят, ще бъдат отръчени от синагогата. А той човек имаше високо положение в юдейски началник беше. Дойде при Господа и му каза: учителю, ако Бог не е с тебе, тези неща не би ги вършил. И тогава Исус не му каза
да му обяснява, той му каза така. Истина ти казвам, ако се роди някой отгоре, не може да види Божие царство. Откъде се роди? Отгоре. Никой не може, че върши на определени дела, на това или на хубаво или лошо, това или на това, да стане да направи нещо друго в себе си. Но рождението става отгоре. И каза така. Никой не му каза, как може стар човек да се роди. Той си мисли, че по-човешки, как може да влезе човек в работа на майка си, отново да започне нов живот. Това е плотско мислене. И тогава може ли втори път да влезе в работа на майка си и да се роди. Исус тогава му отговорим. Истина ти казвам, ако се не роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божие царство. Вода и дух, тук духа е преобраз на Божието Слово. Ефесяни 5:6 казва така, че свободно умивам чрез Словото. Значи водата е преобраз на Божието Слово. Божието Слово и Святия Дух са тези, които съвкупно работят и правят човека ново създание. Слава да бъде на Господа. И когато Словото Божие говори за познанство, сега Исус Христос те познава, въпросът е наистина, Той иска и ти да го познаваш. В Йоанна 17 Словото Божие казва така, а това е вечен живот, да познае Тебе, единният истинен Бог и Исус за какво си изпратил. Вижте колко е важно нещо, това не е просто нещо така мимолетно. Това е вечен живот. Да познаят Бога, Създателя, чрез вяра и да повярват Господа, да го приемат. И наистина, така, имаш вечен живот. Това е нещо уникално. Нещо, което ти не го изработваш. Има и който го изработи при 2000 години. Накъсна го направи Христос за тебе и за мен. От нас иска само да повярвам в Него. И нещо, което е важно за нас, когато е Христос. В Йоанна 10 глава тук говори за това познанство. Аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите мене познават. Значи, сега проблем че Бог не познава, Господ не познава. Там проблем няма. Въпросът е ние да не го познаем Аджева. Накъде сме в нашето запознанство с Него? Това не се кажа, познавайте нещо много лично, интимно. Това не е само да знаеш за нещо. Някой казва така, знам, че има някаква сила, знам. Но това нищо не е. Знам, че има някой на небето и това нищо не е. Да познаваш, това говори, че имаш взаимоотношение с този, когато познаваш. Именно това нашия Господ казва. Аз познавам моите и моите мене познават. Ако не сме от неговите, трябва да имаме така разберем, че го познаваме. Именно от Словото Божие, чрез Духа си Той ни дава, вече когато четем Словото Божие, Той ни разкрива самия себе си и променя нашия характер. Ставаме христоподобни. Започваме да живеем, да мислим като Него, да живеем като Него, да постъпим като Него. И това е Христос на тази земя. Слава да бъде на Господи. Сега, в Йоанна 10 се казва така, аз съм добрият пастир. Добрият пастир живот си дава за овцете. Да, той го направи. Отида на кръста, умря за греха на целия свят. И всеки човек, който дойде при него с вяра в него и да при Бога. Словото Божие каза, защото всеки, който призове името Господне, спас всеки. Виждаме тук наистина, тук няма някакъв особен критерий. Човек да вярва в Господа и да дойде при него с покаяние. Това е много важно. И нещо, което е важно, сега Словото Божие каза така. В Йоанна 10, в Матея 28, Исус каза на своите последователи, и ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Значи Господ обещава на своите ученици, а и част от нас днес на църквата, че ще бъде с нас през всички дни. И нещо, което е важно, вижте, в Йоанна 10 глава, когато е за всеки пастир, тук е там едно обещание, което е много силно. И това е тук на тези два стиха, които наистина дават една радост, че наистина Бог е добър и наистина Той дава добри неща на своите си деца, своите чада. Словото Божие казва така, моите овце слушат гласа ми и аз ги познавам и те ме следват. Виждаме прологията. Значи ще ми гласа на Господа чрез проповедите, Той не познава и ние го следваме. И къде ще им го следваме сега? Словото Божие казва така, и аз им дам вечен живот и те никой няма загинат и никой няма да гребне от ръката ми. Интересна работа, слава да върнася. Когато още Той не познава, Той не говори, не приеме Словото Божие и го следваме. И следствието е, получаваме вечен живот. Сега, има една заблуда. Веднъж спасен, завинаги спасен. Много хора казват така, що си правил веднъж, няма проблем. Вижте спасен. Не, няма проблем. Трябва да има всекидневно ходене с Христос. Устояване, това е много важно. Самият си казва така, който устои до край, той ще бъде спасен. Ако има само едно първоначално следване на Господа, само първоначално приемане на Бога, а след това пак се още там, където си били.
Пак живеем в стария живот. Старите приятели, старите компании, всичко по-старому. Това е заблуда, че си християнин. Християнин е този, който обръща глед на греха. В Притчи 20 така, който крие престъплението си, няма да успее, а който изпада среща на милост. В 17 глава, 30 стих, апостол Павел казва пред Теоропага: Бог, прочее, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всички хора на всеки се покаят. Това е целото, вижте, аз казах, покаяние и вечен живот. Бе гола скоро за това нещо. Разбирате, това е основата. Човек може да има много знания. С времето хората ходят на църква, на община, четат Библията, придобиват много знания. Обаче, ако това знание не се живее, това знание само води човек към гордост. Коринтияни Словото Божие казва така: знанието възгордява, а любовта назидава или любовта изгражда. Така че е важно това, което четем, това, което приемаме и да го живеем. Това е много важно. Сега, идем отново на стиха, 19 стих. Твърдата основа стои: Господ познава своите си. И всеки, който изповяда Господното име, да отстъпи от неправдата. Сега дума. Този, който каза: аз съм вече с Бога, аз съм християнин. Вижте, оставете живота да говори кой си ти. Понякога живота говори нещо друго, освен това, което говориш ти. Знаете, имаше един двама ковшия, съм казал много пъти. Един имал вярваш, други имал не вярваш. И той, който ме вярваш, си казал: абе, комшо, ела повярвай в Господа, ела да спаси душата си. И той се говорил, обаче реално той ходил на църква, но той бил същия, както преди. И накрая този ме казал: комшо, животът ти толкова силно говори, че не мога да чуя това, което ми говориш. Разберете ме, животът ти трябва да отразява това, което говориш. Защото по се става едно лицемерие. Едно говорим, да вършим, а накрая трето приказваме. Така че, или вършим. Така че наистина тези неща са важни. И нещо, което те може да вижте, когато Исус каза: аз ще бъда с вас през всички дни до свършека на века. Сега, никъде Словото Божие ни обещава, че едва не християнство е много лесно. Има хора, които казват: слава, илаят при Господа, няма проблем, така, ръката горе. Обаче ще ви кажа, ще има благословение, ще има изпитание, ще има добри неща, ще има и трудности. Вижте, самите апостоли, когато Павел създаваха църкви, Павел и Варнава, и когато се върнаха да насърчават така, през много скърби ще преминем да влезем Божие царство. Що скърби, бе? Ма не тръгнем да е хубаво, бе. Защото света, княза на този свят Сатана, а в не се казва така: къде се идва да отканне, за кой да погуби. А Исус каза: аз дойдох да имате живота изобилен. Виждаме яркия контраст. Един дойде да ограбва, виждаме разбити семейства, наркомания, проституция, хазарт и колко много лоши неща. Това е дявол, разберете ме. Ама Исус каза: аз дойдох да имате живота той изобилен. И вижте, пред човека стоят дилемата, кой пред да избере. Дали това, което света предлага, макар че виждаш, че не е добро, но всичко правите и ти го правиш. А другото е да преждаш Господа, да следваш Господа, да знаеш, че Бог има вечен живот за тебе. Нещо, което наистина този свят не може да удари. И това е много важно сега. И когато говорим, че ти не си сам, сами си казва, че Святи Дух ще дойде и Бог няма да се насираци. И така виж сега, в Деяния е описано точно как стана, вижте. Исус умря и възкръсна. И какво направи, виж сега? Тук е описано какво направи стъпка в стъпка. Деяния 2 глава, 2:33. Този Исус, Бог, възкреси от мъртвите, на което всички са свидетели. И тъй като се възвиси до Божия десница и виси от Отца обещания Святи Дух, той изяде това, което видите и чувате. Те бяха се впечатлили от това, което стана на Петдесетница. Говориха на неразбираеми езици и си казаха: тези хора са пияни, и наистина не разбяха това, което става. И Петър обясни тогава, че всичко това е от Бог. Слава Богу, Господ, наистина. И нещо, което може да нас като християнин. Всеки един християнин, идейки при Бога, получава от Бога този дар Святия Дух. Тук не става дума за кръщение Святия Дух. Тук става дума за дара. Значи, когато човек приеме Христос, Святия Дух идва в него и човек се новоражда. А вече изпълни с Духа. Кръщение Святия Дух. Това са вече други опитности. Обаче вече Святия Дух той е в тебе. Кръщение Святия Дух това е нещо друго. Изпълни с Духа това е нещо друго. И сега така Словото Божие така: в когото и вие, като чухте Словото на истината, си благодарите на вашето спасение, когато и повярвахте, бяхте запечатани с обещания Святия Дух. Запечатани, казва.
което зло за нашето наследство, докато да бъде изкупено притежанието над Бога, да бъдете на похвала и Неговата слава. Слава да бъде на Господи. Виждаме, че Бог се е погрижил. Погрижил се, когато човек чуе благата вест. Дойде при него, той беше очистена, умена на греховете и на запечата със Святи Дух. Дава ни сила, че се противопоставяме. Иначе сам човек може да се представи. В Словото Божие казва, че Святи Дух ни помага в нашата немощ. Това е 1:26. Там, където си слаб, там, където нещата не имат твой живот, там е Святи Дух помага. Това, което по човешки не възможно с тебе, той ти помага да бъде възможно. Така че не може да се оплака да каже, аз нямам сила, не мога да се оправя. Не можеш. Може чрез Духа. В Римляни 8:30 казва така, ако Бог е от към вас, кой ще бъде против вас? Има ли такава сила, която да е по-голяма от Бога? Няма такава сила. После ти, бидейки в страната на Бога, да приемеш Божие Слово, да държиш Неговото присъствие, да се молиш мъдрост от Господа. Яков 1:5 казва така, ако някой от вас не достига мъдрост, нека просто вяра и Бог ще му даде. Така че, виждаме, че това става реално, когато викаме към Господа. И нещо, което е важно да знаем, че в себе си имаме нещо, което света го няма. Това е именно Духа. Това е Духа на Бога. В Първия на 4 казва така, този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. Света е дявола, света са демони, света са паднати ангели. Никой от тях не може да отпречи на Бога. Свят Дух е в нас. И понякога казваме, добре, понякога хората се страхуват от този свят, казват, този свят дявола прави много лоши неща. Чакай. Ти си Божий и ти, Бог е в тебе, ти имаш силата да се противопоставяш на всяко дело на врага. Да, виждаме как хората, които нямат Бога, как се проявят. Какво става с тях? Разбити семейства, стават убийства, стават много лоши неща. Обаче този, който Бог е борен духа си, той има силата, той е над тези неща, над. Така че имаме силата. И после Словото Бог е така, на който се съединява с Господа, е един дух с него, един дух. В Колосяни 3 казва така, понеже умряхте за този свят, животът е скрит с Христа в Бога. Животът е на Христа в Бога. Сега ние сме тези хора, които преминаваме през тази земя. Бог види цялата картина. И така не се представяй. Ти си там, небето. Аз те виждам. Твоето име е записано в небето. Слава да бъде на Господа. И сега, няма да оставя си разказа много важен стих. Сега, нещо, което си така да запомним. Да гледаме на Христос, фокуса ни трябва да се измества от Христос. Дяволът точно това иска. Чрез изпитанията, които преминаваме, чрез трудности, чрез болести, чрез други неща, които минаваме, иска да измести фокуса от Христос към това, което става около нас. Ако ние започнем да гледаме на болестта, на страданието, на изпитанието, и Бог остане там някъде, казва, няма го Бог едва, не, дяволът точно това иска. Но някак почне да гледаме на Христос, въпреки това, през което преминаваме, било като страдание, било като изпитание, да кажа, аз с Бога, аз знам, че с Бога ще премина. И тогава има сила от Бога, разбирате ме. Това е твоят избор. Така че Словото Божие казва, че дявола обикаля като лекарства, търси кого да погълне, но на което трябва и нашата реакция, вижте сега. Ние не казваме, че те го няма, че не съществува. Ние затваряме очите си да кажем, не го няма, напротив. Но Словото Божие казва така, вижте. Казва така, съпротивете се нему. И казва така, стоейки твърди във вярата, твърди, не се поклащаме. Като знаете, че същите страдания се понасят от други братя по света. Същи неща. Сега мисля, едва нещо става, Господи, виж какво става с мен, както Или каза, аз съм единствен, че Господ не, и може си си имки като тебе. Така че ти си сам. Има много хора като тебе, които преминават, но Бог иска, дали в трудността, дали там, където ти се чувстваш добре, пак да можеш да го поставиш и да го следваш. И в Словото Божие казва сега, самия евреи казва така, да гледаме на Исуса, начинателя и достатъчен на вярата. Това е спасението, Христос. А гледаш на проблема, на нуждата, на болестта, ти рухваш, заминаваш. И много път съм чувал хора, казват, ами аз вярвам Господа, ама вижко да е главата ми. И това не, Бог е виновен. Чакай. Бог не е виновен за нещо. Идат много неща в този свят, в който живеем. Но при Бога има искрен път, при Бога има изцеление, при Бога има спасение, при Бога има освобождение. Така че Словото Божие казва така. Това ви казах, да имате мир, в мен е мир. Света имате скръп, но дързайте, аз победих света. И така искам само завърши с 2 минути, да кажем някои неща, които наистина са важни. През който да преминаваш, да не отклоняваме погледа си от Христос. Няма значение през който преминаваш. Дали е изпитание, дали е болест, дали е страдание, дали е нещо друго. Продължавай да гледаш към Христос,
прославяй го, издигай го и знай, че в него има изконен път. И той няма да остане, няма да забрави. Друго. Бог никога няма да те остави, не ще се забрави. В Еремия, в Исаия, казва Словото Божие. Даже майка, крълница, забрави се чуждите, аз пак няма да те оставя, аз пак няма да те забравя. Това каза Бог. В Евреи каза така, относно тази теза. Тук дава сравнение между това, което има той свет и това, което предлага Бог. Не си примчете сребролюбието. Задоволете се, що имате. Защото сам Бог е рекал, никак няма да остане, никак да забравя. Дей мисли, че като имаш много пари и никак да бъдеш много милиони, как приятел хора, това им дай някаква сигурност. Всичко е мимолетно. Аз съм казал, колко ти пари да направиш, всичко е за тази земя. Той не ти помага за небето. За небето е важно къде е Христос от твоя живот. Аз не казвам, че трябва да бъдеш бедняк. Но не трябва да допускаме парите да ни дават една фалшива сигурност. Сигурността само в Христос разберете ме. И Словото Божие каза, задоволяй се това, що имаш. Бог няма да те остави. И Псалом 35 така, млад бях, остарях, не видях правилен оставен, нито потомство му да проси хляб. Слава добре на Господа. И сега, другото е важно. Бог те познава лично и ти не си сам. Това е много важно. Ще кажа, защото има моменти, в които човек понякога преминава през даден момент и е сам, няма до него никой. Може да ти мъжете, ти си на работа, ти сам вкъщи в страданието, с изпитанието и кажеш какво става с мен. Сам съм, отново съм сам. Не си сам. А ако си Божий дете, Бог е с теб, Бог е в теб. Така че ти никога не съм. Писаем. 57.15 казва така. Бог обитава на високо и свято място, но още там, където има съкрушено сърце и разкаян дух. Защо обитава там? Вижте кога сега. Който обитава вечността, чието име святи, аз обитавам на високо свято място, с онзи, който е съкрушен дух, сменен дух, за да съживявам духа на сменените и да съживявам сърцето на съкрушилице. Да съживява. Бог идва не да убива, не да унищожава, а да дава живот. Нека Бог да благослови. Нека сега съм болен накратко. Гале! Гале! Святи небесни Татко, пред Тебе стоим, Боже, в този вечерен час. Благодарен си, Боже, днеска човек си им прикасайте за тази възможност, която ни дава, Господи Боже, отново се време в Твоето име, святи Господи. И наистина, Боже, ние желаем да си Твое Слово, да се състрадане, Господи Боже. Благодарен Ти, Боже, ни даваш увереност, че Ти ни